Go. Здравейте, че аз съм Рейч и се надявам да ме чуете от тук. Знам, от много време не съм качвал клип, само стривам, правя някакви глупости, а общо взето ме мързи, това е истината. И днес просто реших да направя анбоксинг на новия айтъм за сетъпа ми. Общо взето имам много айтъми за сетъпа ми, които не съм ги анбокснал. Има едно, което тая мишка съм анбокснал на камера, обаче не съм снимал съм го, обаче не съм го качвал. И съдах се също и тая клавиатура, но няма да си показвам целия сетъп сега, защото сега ще ви питам, искате ли да направя room tour, общо взето, не, сетъп тур, да я знам сега. Сетъп превю, да, нещо такова, ако искате пишете. И общо взето, ето това е пада на Razer, това е най-малката версия SK общо взето. Вие не виждате, ама адея. Добре, стига да сме се обяснявали, дайте да го отваряме. Бах ти много се обяснявам, бе. Коя е страна тук? Ами от тук ще го отваряме. What the fuck? Айде отвори се, бе. О, супер. Окей, кутията ще се запазя, защото е... Пази яката, брат, все пак е на Razer. Омагалът е как... Бате, вижте колко пласта картон, ладе, мале. Е, най-накрая, бе. Имам всичко и само пат нямах. Его. О, бате, той е много хубав, бе. Аз си мислих, со, много е хубав. Его. Това е пада. Сега, о, залепи се направо. Е, да видим. Брутален е. Леле, мале. Шумбраке. Аз си мислих, че ще имам проблем с размера, защото като видях, че е S-ка най-малкият размер. И аз малко се постреснах, ама... Добре е, добре. Мисля, че ще е добре. Да. Би трябва да е добре. Ми... Окей, това беше... доста кратко. 3 минути вътре. Чайте се изяви ориза. Опа! Не трябваше да бъска толкова. Казвайте, искате рунто или сетъп превю. Прави сетъп превю. Никакъв проблем, вече се здобих с хубава камера. Така мога да се изразя. Аз съм като скаймен, много се обяснял. Някои от вас, ако ме следят, си би се опитат да ми хванат стримовете. Съжалявам, че не стримвам в YouTube, стримвам в Twitch. В информацията има Twitch канала ми също, линк. И мога да добавя в този клип в description-а in below description link. Link in below, oh my god, не мога да го кажа. Линк в description-а. И така. Това беше всичко, пичове, аз бях Рейч и...